Здравейте и добре дошли в ново видео на тема Heikettenlagenbau. В това видео искаме да разгледаме още няколко функции в областта на Anlagenbau. Ще се занимаем с изолацията, изометрията и плана на тръбопровода. В първата стъпка ще добавим изолация към последно създадения тръбопровод. Избираме командата линия на ръба, изолация да се вгради. В следващия диалогов прозорец можете да изберете желаната изолация, както и да зададете символ за изометрията за по-късно. Цветът на изолацията, както и начинът на представяне, тук избран като прозрачен, може да бъде предварително определен в този диалогов прозорец. Изключения за арматури, фланци и други тръбни части могат да бъдат избрани с тази отметка. В нашия клас тръбопроводи за тази номинална ширина са налични две различни изолации. В този случай избираме дебелина на стената 50. Избраната линия на ръба сега ще бъде снабдена с тази изолация. Повтаряме същото и на втората линия на ръба. И тук монтираме изолацията с дебелина на стената 50. В следващата стъпка искаме да създадем изометрично представяне на нашия нарисуван тръбопровод. Изометрията е символичното представяне на нарисуваните компоненти на тръбопровода. За целта избираме командата генериране на изометрия. В този диалогов прозорец може да се определи за кои тръбопроводи и с какви надписи и размери да бъде добавена тази изометрия. Това може да бъде избрано чрез съответните чекбоксове. Освен това може да бъде избрано текстово поле или изометрична проекция. С един клик върху ОК се създава нова сцена. Тук виждаме създадената изометрия с всички символични представяния, размери и надписи за нашия нарисуван тръбопровод. На изометрията също са видими списъци на части. Създават се произволно дефинируеми списъци на тръбни части, списъци на дължини на тръбопроводи и списъци на заварачни шевове. Съществува и възможност за разделяне на изометрията, т.е. да се раздели тази изометрия на няколко листа, можем да добавим точки за разделяне. След това изометрията се преизчислява, което е видно на тези два разделени листа. След повторното изчисление сега са видими два листа от тази изометрия. Друг вариант за създаване на производствени документи за нашите тръбопроводи е планът на тръбопровода. Този план на тръбопровода можем да генерираме чрез командата изометричен план на тръбопровода. Първо се извършва избор на желаните спули, които трябва да бъдат видими на плана на тръбопровода. След избора, той може да бъде потвърден със среден клик на мишката. В следващия прозорец, подобно на изометрията, може да се избере желаното надписване и размери на плана на тръбопровода. Може да се избере и желан рамка за чертеж, както и желаните изгледи. С кликване на ОК отново се създава нова сцена, на която е видим планът на тръбопровода. За предварителна изработка в предприятието такъв спул е от полза. Също така тук списъците на части са отпечатани на плана по произволен и свободно дефиниран начин. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.